Здравейте, колеги! В това видео искам да ви покажа как можете на своето самородно злато, което сте изкарали в реката, да премерите неговата плътност, чистота и карат. Обикновено това нещо се измерва с ето това лабораторно пособие. Това е мерителен цилиндър, а този е най-малкият, който се произвежда. Той е 5 мл, с обем 5 мл. И точност на градуировката горе пише 0.1 мл. Но аз смятам, че за такива малки количества злато от няколко грама няма да се справиме с голяма точност с този мерителен цилиндър. Заради това ще използвам една пипета. Тази пипета, ето виждате я, тя е с обем 2 мл. Сега ще ви покажа. Ето 2 мл. И точност на градуировката 0.02. Но как да я използваме? Сега ще ви покажа. Аз съм напълнил вече една такава пипета с вода. Ето, виждате тази пипета. Напълнена е, потапя се във вода, докато балончето стигне до, в случая, точно 1 мл. От нейния обем. И я запушваме отдолу с една клечка за зъби. Ефектът е, че получаваме един мерителен цилиндър с много голяма точност. Ето, поставям го в 5 мл-овия мерителен цилиндър, който в случая ще използваме единствено за стойка. Стойка на нашия нов цилиндър, в който ще трябва да налееме малко злато и да премериме неговата плътност. Като измериме първо обемът му. Ето, сега ще отлееме малко злато. Ето, ще сложим. Нека да бъде така. Това са 3 грама и 20 стотни. Как ще процедираме в случая? На самата пипета отдолу, отгоре се слага едно уширение, с което можем по-лесно да вкараме златото вътре. Въпросните грамове. Ето така се слага и се излива златото в пипетата. И виждаме докъде се е дигнало нивото на балончето, което преди беше точно на единицата, а сега е 0.9, т.е. 9 линии нагоре се е покачило. Тези 9 линии, нека да ги сметнем 9 линии и половина, те са по 0.02 мл. И сега ще го сметнеме. Ето сега и малко сметки относно тези измервания.
На горния ред въпросните 9 скали и половина по 0,02 мл. Като го сметнем, се получава 0,19 мл. Както знаете, 1 мл е равен на 1 кубически сантиметър. И отдолу въпросното тегло, въпросните 3,20 грама, ги разделяме на 0,19 мл или кубически сантиметра и получаваме цифрата 16.842. Тази цифра представлява плътността на въпросното самородно злато за 1 кубически сантиметр. От тук насетне, малко само да разкараме цирковете, влизаме в една таблица. Това е таблица за плътностите. На нея има и платина и други метали, но нека да погледнем сега, да се концентрираме върху златото. В най-левата колонка е написано като карати. В следващата колонка това са каратите. Ето ги. Тук е изчислено в хилядни. Ето. Или в проценти. Какъв карат на какъв процент злато в сплавта има. А тук това са допълнителни метали към златото. Ако има повече мед, се гледа в тази колонка. Ако е мед и сребро, в тази колонка отива. Тази е, когато има само сребро или преобладава. А тази колонка, Density Range, това е, ето, виждате 1000 на 1000 и се чудиме защо ли е от 19.13 до 19.51. И сега ще ви кажа, на екватора и на полюсите златото няма еднакво тегло. Това е ясно, не съм го аз измислил. И това е разликата от екватора до полюса. Много малък. Малка разлика има. Можете да прочетете за него. На всеки паралел, колкото по-нагоре заминава паралела към полюса, златото започва да тежи малко повече. Но както и да е, да се върнем сега на въпросното изчисление. Стигнахме до плътност на нашето злато 16.842 и започваме да го търсиме. Нашето злато, като го погледна, е ми жълтее, има повече примес на мед, то е видимо. И го търсиме в тук, където има повече мед, съответно, като примес. Плътността е 16.842. Ето го. Ние отиваме между 20 карата. Ето го. Дед започва от 16 и 19. 22 са 17,63. Ние сме 16,84. Това би трябвало да сочи чистота около 21 карата и златно съдържание от порядъка на
880-890 или 88-89%. Искам и още нещо да кажа по този повод. Въпросното злато, егона, ето е тук, то не е третирано. Това злато е в натурален вид. Както извадено от реката и са махнати примесите, така седат. Но има възможност да се повдигне неговият карат. Въобще не е трудно. Просто трябва да го оставите в киселина, да престои известно време, след което тя ще изяде 2 или 3% от него и златото ще отиде на едно ниво от 2% повече и ще стане вместо примерно 88,89% злато, ще стане на 91 или 92, което би могло да се постигне 22 карата чистота, но след обработка с киселина. В самородния вид, ето това е плътността, аз съм измервал не само тукашно злато на Искъра, измервал съм и родопско, странджанско злато и те имат малко по-различни плътности, но общо взето се въртят в тази периметър. Родопското, само да кажа, че е с малко по-нисък карат, т.е. той е с по-ниския карат. Странджанското е с малко по-висок. Монтанското е като родопското. Мога да направя клип специално и за него. И това е, което мога да ви кажа. Искам да спомена само за хората, които желаят да си купуват такива чудеса и лабораторни пособия. Те се продават в магазините за лабораторна техника и пособия. Стъклени струват много малко пари, около лев, лев и нещо, зависи от дали го взимат от борсиликатно стъкло или от обикновено. И можете да си свършите идеална работа. Този метод не може да ви излъже, всеки може да ви казва каквото желаете, но тази таблица и този метод с плътността ще ви покаже истината. Благодаря, че гледахте видеото. Успех ви желая!